Клипче може да направя. И правя в момента. За малко са, бос. Грубо. Спокойно трябваше да еде. Големия камион. Това е ба! Аре, чакай тук. Проектно е номер. Тръпа и хубаво добро. Колко време прави клипче? Ами, 40 мегабайта. Може, има ограничения, 18. Форма е някаква гадна разлика. Не, как се вижда? Не, че го виждам. Ами, що се спече от среща? Ще го видим сега в офиса. Не в офиса. Ами, дай, където отиваме там, не. Аз сега ще спра да... Аз исках просто да скинем как ще стане. И дали може повече. Може. Ама насича. Естествено. О, това е да я насича. Много бързо се развият действията. Каквото и да е. Не, иначе върви се добре така. Аз като мърда там. Малко по-бавно. Друго. Стране. Аре, седе. Ще го оставя.